Сега на фона на нашия штант ще те снимам. Най-хубаво е там, да? А она, дай те пита на вратата, нищо ни каза. Ей, тя фу дупи, ама грозна, бе. Да, бе, ама то трябва, ама... Повикаш, ние няма се снимаме с нея. Да. Абе, даде, ще ни няма чуят да жените. Ще ни чуят жените, ще ни бият. Я дай нататък. Особено ако види, да снимам от това. Няма да го показваме. Абе, това всичко празно беше. Ти да не дегустират, бре. А явно бутилките е приятел. Е, кой пие в магазина? Не, идваш и издаваш бутилка и... Ааа, виж, аз си мисля се за пиене, а то връщат бутилката. Абе, и аз съм един. Кой ме интересни неща, обаче? Ликьорче. Ага. 28%. Ху, дай стига сме се габаркали да свършим някаква работа, че ние цял ден мога да загубим тука. Глупости.